Добре дошли в моя канал Кухнята на Звезда в YouTube. За днес бикини с шунка и кашкавал. Сега ще видите за какво и да реч. Нещо много нестандартно, различно и същевременно познато. Но става дума за сандвич. Ще ви разкажа в края на епизода и защо така се нарича този сандвич. Бикини. Трябват ни филии хляб, шунка, кашкавал, масло. Използваме така наречения хляб за сандвичи, който е без кора. Този е специално за тази цел и се старая да оформя квадрати. Има и варианти с кората да се направи този сандвич, но каква е тънкостта? Сега ще видите нещо, което е много важно, за да станат вкусни тези бикини. Намазвате с масло от външната страна, не от вътрешната, там където ще редим продуктите. Вземам масло, което е на стайна температура и нанасям по повърхността. Сега, по-запознатите веднага ще открият прилика с крок мусю и са прави. Рецептата идва от Испания. За да не си цапам дъската, слагам намазаната филия ето така върху този хляб. И тук, върху ненамазаната част, трябва да сложа някакво сирене, кашкавал. По български в случая трябва да сложим такова сирене, което да се стопи по-лесно. Тип гауда, ементал. Има и български кашкавали, които са също добри, топят се. Върху филийката кашкавал, гауда, нека да съм точен, слагам една или две филийки шунка. Това също е много важно да ползвам истинска шунка. Шунката е бут, свински бут, който се слага с саламура, вари се, за да се получи. За съжаление в България, в повечето случаи, шунката е по-скоро някаква кайма, на която и се дава форма на колбас. Казвам ви как да си направите най-вкусните бикини с шунка и кашкавал. Една или две филийки тънко нарязани. И след това слагате още една филийка сирене гауда. Така, с намазаната филийка покривам този сандвич. И печете в тиган с незалепващо покритие. Може пресата за сандвичи, тостер пресата, да се използва. Обаче, сложете котлона на средната степен. Този сандвич не трябва да се бърза, когато се пече, защото прегаря. Целта е да се стопи кашкавала. И така, с намазаната част, ето може да видите, слагам в загретия тиган на средната степен. 5 или 6 по 9 степенната скала. Така продължавам и с останалите бикини. Каква е историята? Повече от интересна. Действието се развива още през 1953 година в Барселона. И там имало едно заведение, което го наричали зала Бикини. Това е било заведение с концертна зала за танцуване и собственика на заведението решил да усъвремени малко обслужването, като внесе крок мусю, прочутия френски сандвич, който на практика е това, което ви показах сега. С времето клиентите си поръчват сандвича на заведението, специалитета на заведението и малко по-късно, когато диктатурата на Франко забранява да се ползват английски термини за испански продукти, гостите започнали директно да казват: дай ни бикини, за да ни използват думата сандвич. Преди това са казвали сандвич, после казват бокадижо и накрая решават просто да нарекат това, което предлагат, бикини. Ето това е цялата история. В останалата част на Испания този сандвич се нарича сандвич миксто. Така че подредбата е кашкавал, шунка, кашкавал. И всичко това запечено в тиган, а да плямча, както казват испанците. Така че само в Барселона, в Каталуния, този сандвич е известен с това название. Ето сега и вторите бикини. Докато се запичат филийките, притискаме с шпатулата, за да ускорим процеса на стопяване на кашкавала. Ето така. Сега ще обърна вече запечения от едната страна сандвич. Ето така. Слагам и отново притискам. Много приятен звук се получава от запичащото се масло, което прави и тази коричка. Ето така. Не във фурна, не на някаква друга повърхност. В сух тиган. Така че не забравяйте това правило да намажете филийките от външната страна. И сега, приятели, е време вече да извадим нашите бикини. Като вече има много гурме варианти
с трюфелово олио, с конфи от лук, т.е. нещо като мармалад и така нататък. Но сега показваме класическата версия. Ето така. Режа и вижте, приятели, топящо се сирене гауда, вкусна шунка, масло и вкусен хляб. Ето така. И сме готови за танци цяла нощ. Това е закуска или вечеря без значение, но удоволствието ще е пълно, като поднесем тези сандвичи с едно великолепно детоксикиращо смути с цвекло. Червено цвекло, спанак, ябълка, банан и изворна вода Михалково. Това са продуктите за днешното детоксикиращо смути. Изключително добре ще се почувствате, когато го опитате. Все по-често трябва да наблягаме на тези напитки, за да се чувстваме здрави, бодри, свежи и силни. И водата е най-важната във всяко едно смути. Изворната вода Михалково извира от 1800 метра в екологично чист район на Родопите в подножието на връх Модър. И тя е одобрена от Българската педиатрична асоциация като вода, подходяща за консумация от бебета и деца. Може да се консумира ежедневно, с най-ниско съдържание на сол и с най-ниска минерализация в България. Така че горещо препоръчваме тази напитка, тази вода, която после ще направи напитката. След като сложих ябълката, сипвам една част от водата, за да може по-лесно да се смесят съставките. За цвеклото можем да говорим много. Хубаво обаче да се среже на няколко по-малки парченца, за да може да се захване от блендера. Следва спанак, една-две шепи, добре измит и почистен, и ще видите, че децата ще обикнат тази напитка. И един банан. Това дава и естествената сладост, пък и до някъде калории на напитката. Любимия момент. На здраве! Чудесно е! Още една порция здраве на трапезата. Имаме с това смути. Запознах ви с интересните бикини с шунка и кашкавал, които поднасяме с това смути. Ще има още интересни рецепти с странни имена и класически продукти. Така че абонирайте се за канала, за да не пропуснете някоя такава безценна рецепта. Довиждане и бесос! Целувки!